Трето експозиционно ниво обхваща периода на средновековието, османския период и възраждането. В края на 6 и първите години на 7 век, Верея, както се нарича градът по това време, отново е разрушен от аварославянски нашествия. За ролята му след образуването на българската държава свидетелства възпоменателния надпис за пропагандната обиколка на император Константин IV и императрица Ирина. Те заповядват да се възстановят крепостните стени и да се засели града с преселници от източните провинции. Градът е наречен Иринополис. Това име обаче се задържа за кратко време, защото хамбарлийския надпис градът отново се споменава с името Берое. От това време нататък той споделя изцяло съдбините на българската държава през следващите векове. Тогава започва и постепенното проникване на българския етнос, което проличава най-вече в промяната на материалната култура на населението. Ярка илюстрация за това намираме сред откритите паметници на каменната пластика. Капителите с изображение на лъв и грифон и орли, които датират от 10 век. Регионът запазва земеделския си характер, като свидетелство за това са и многобройните археологически находки, уръдия на труда, глинени съдове и други. По време на византийското владичество градът е превърнат във временна резиденция на императорите от династията Комнините. След въстанието на Асеневци и възстановяването на българската държава, Буруй е административен център. За икономическия просперитет свидетелстват намерените монети на български владетели по време на археологическите проучвания в града. В края на 13-ти, началото на 14-ти век, Буруй постепенно запада. През 1364 година е превзет от турците, които го наименуват Ескихисар, стара крепост. В същото време българите, живеещи в града и околните села, запазват своят етнически облик, традиции, бит и култура. Те се проявяват най-вече в характерното облекло и накити, домашно обзавеждане, традиционни празници. През възраждането Ески Загра става важен стопански, културен и просветен център. По инициатива на старозагорски учител Тодор Шишков, през 50-те години на 19 век се налага българското име Железник. Заражда се общинското самоуправление. Градската архитектура се обогатява с нови обществени сгради. Строят се български църкви и училища. През 1875 година в периодичния печат започва да се употребява съвременния вариант на името на града – Стара Загора. Политическото съзряване преминава през участието в чети и легии и създаването на местен революционен комитет. Национално-освободителното движение достига своя апогей през септември 1875 година по време на Заарското въстание, когато българите от града и региона проявяват с оръжие в ръка своята воля за независимост. По време на Руско-турската война на 31 юли 1877 година край Стара Загора става едно от най-ожесточените сражения, при което градът е опожарен от турската армия. Избити и безследно изчезнали са хиляди мъже, жени и деца. Свидетел на тези събития е Самарското знаме, копие от което е показано в експозицията. Съгласно Берлинския договор от 1878 година до съединението през 1885 година, Стара Загора остава в пределите на автономната област Източна Румелия. Основният камък за възстановяването на града е положен на 5 октомври 1879 година от губернатора на Източна Румелия Алеко Богориди. С новия регулационен план, изработен от чешкия строителен техник Лубор Байер, се превръща в първия следосвобожденски град с модерен европейски облик.